Just case Far Cry 4. Far Cry 4 за... Чай само да вем. Антерната, между другото, само, опа, само набързо влизам. В антерната има доста яки промени, само да споделя идеята. Ай, Black Ops 2. Ай, ти сега, защото видя, че не е инсталиран, нали, кучко мръсна. Пошка. Пошка ли е това? Ага. На... В антерната много ми харесва облаците, как са ги подобрили. Не са асал квадратчета, които бяха на преди. На луната може да добавят някой друг ефект. И отделно добавили са нови оръжия, като мисля, че и това, или поне аз не бях го виждал. М-ка с заглушител. Може да слагаш, не знае дали преди може да слагаш тия големите барабани на М-ката, т.е. с момента М-ката ми е с 100 патрона, което е супер мазното. Има... Добавили са... Това... Добавили са... Голямо зомби, което също е много яко. Фърчат, да, тъкна това че е така... Като ги убиеш и се изкачат, огъват са самите зомбита, което също е много мазно. Друго, какви промени има? Не знам дали... На времето имаше димка, но тук, вече има димка, не? За друго ново не съм видял или поне не съм забравял, защото понеже игра само на това мап и си ги стрелям зомбите, като ми падне някой барабанчи. И да, продължавам да си ги стрелям, си патрони постоянно. Най-добре е резачка. Мене ми се апдейтва антернета. Ми не знам човек. Там нали, то нали трябва да вкараш една парола. Пиши в Google това. Пиши в Google нещо си там. Аз ако беше, трябва да напиша една специална парола в апдейтите там. В бетите. И заради това. Мап зимен. Аз зимния го видях. Аз съм дойдох точно явно като е излязал или нещо такова. Но го видях. Някой знае какво то е една такова. Трябва да се обличиш бързо, иначе замръзваш там. Поне и това са го направили, т.е. предполагам, че трябва да очакваме, нали, ето и Уейн напрошу го. Спама ви направо в стима, като почне много мадразни. Ако ще да кам. Не забравяй смисълта, човек. А, да. Възможно е, предполагам и да добавят нещо като голямото зомби. Възможно е да добавят и нещо като... Как да го кажа? Сезон, т.е. точно като дойде зимата да ти става студен, да трябва да палиш огън, за да се стоплиш, нали, да имаш някакви зимни дрехи. Защото все пак това ще е нормален сървайвал, деца вика. Няма врата. Добре. Бе, голямото зомби, сега ще му го пръсна. Знаете ли колко игра направих, за да му го пусне? Той е голямо зомби. Да видим какво ще е дроп. Той има голям дроп. Между другото, последния път ми пусна две пушки или два пистолета, или какво ми биш пуснал. Не знам дали ще ми стигнат и патроните. Но все пак ще го тестваме. Лодки, самолети, колела. Няма да поснеш. Ау. Не е нужно да... Не е нужно да постваш. Просто ми пиши налично, мам стара. Не го ли научих това нещо да почне, че си пише налично? Като са псоти и като са на храните там,
като и бети майки и бащи му изпишете налично, а не е тук в чата. Абе, Darkboy, ти малко курва ли си вече? Ако ти еш в шибане YouTube и пишеш как да се апдейтни же мамка му да еба. Ей, майка ви мързлива да еба. Ето и скайпа чак си давах. И бах ти изрудам смачкан човек. Скоро ще примахна между другото от тъпия ми Steam, да не ме занимаваш с празната си въпрос, човек. Къде оти сега голямото зомбиче, не мога бе. Ей, много страшно звучи. Уби го. И какво падна? Патлак, брадва, патрони. И да, и някой път явно трябва да ме свърли от играта.